Това е така наречения нож Патрик. Правя филмчето, защото като направих ножа, направих и тая кания, която много я коментирах, не с тия хубави ресни, моя измишлятина. И въпросът е, че когато се видяхме с хора и взеха да пробват ножа, хора, които не ме познават и не познават и ножа, имаха всичките проблем с слагането и ваденето на този нож от тая кания. Аз лично много си я харесвам и като виждане, и като идея, но тя е вътре с дървена вложка, хубаво, стои здраво ножа, но ваденето и слагането с тия копчета общо взето затрудниха повечето хора. Нараняват острието, не могат да... Значи явно не са свикнали с такова нещо. Аз реших просто да направя една по-конвенционална кания. Ето е как изглежда. Значи ножа вътре седи ей така. Влиза до тук, значи влиза, върха му е зад този ръб. Тук влиза точно така, разкопчават се двете копчета. Ножа е стабилен, няма да изпадне никога и тук има една джиджавка за закачане по колан и по дрехи. Но лично мене другата кания ми е много по-симпатична, по-цялостна за целия нож. Но това е, крайна сметка, трябва да бъде удобно за всички, а не само за мен. Защото аз съм го правил и знам какво съм мислил тук. Хората просто трябва да им е по-лесно. Тази също смятам, че е абсолютно прилична. Това е.